Здравейте хора! Днес ще поиграем Тривиадор България. Аз съм Мега Механик PV и ще играем днес с Pro Gamer PvP. Така, сега почваме и сега. Само да го чакаме да се присъедини механика. Сега ти е тук, сега да излезе, че съм те поканил. Вай, what? Що не ти излиза? Чакай малко сега. Да. Натискаш да. И можем да започнем игра. Да знаете, че аз скоро... Това ми е първия клип и скоро започнах да играя тази игра, така че не очаквайте много от мен. Сега ще убия всички. Да видим. Сам про геймъра. Пишете кой мислите, че ще убиете. Чакай сега. Извините го хора, той още ни е навлязал. И точно го слождаме, дета. Опа, то чакайте, че аз започвам да бъдем. Тук са официалните езици, използвани в... Здравейте хора, аз съм Pro Gamer PvP. И днеска играем Тривиадор. Мама му! С Мега PvP. Сега аз почвам да снимам. Сега е... Къде да сложа, Виж това ли той? Мега гейминг. Про гейминг. Не може да ми запомни името хора. Про гейминг беби. За преден път загубих. Територия. Сега, започваме отново. Аз съм на първо място, както винаги. Сега. Ба, то 17, чакай, уй, коло! Ето хора. Сега Про гейминг. Ще видиш ти. Нещо му стана, ама той е след мен. Ще вземам повече територии. Ще вземеш ти. Добре хора, и сега ще си затворя базата и да нямаш да остават до мене. Тискай. Да кажа дойдеш, ти имаш кидала, майко! Нека. Добре сега, другата е. Колко години е мина? Скъбия. Аре да видим. И 56 или да е 16. Коля, 56 да се влюбиш ли, бе? Да? Бой, то съм аз. И аз се чуда, що не избираш. Аз ли трябва да избирам? Не, това съм бил. У, 2000 точки. Ще ви пръсна всички. Ще ви бъде. И то, как смееш да взимаш до мен, лайко, разен? Аз сега ще елиминирам този бот, ще изимам. На колко дяла се дели химията? Иди да знам аз. Не съм почнал още химия. 2! Десятката, бе, хора! Про гейминг нещо е след мене пак. Нещо ще ядеш умрук. Ще ядеш гъс грозен. Иди, че трябва да слагам цензура, бе. Дай сега между двамата. Ще видиш. Последно сражение е сега. Валери, ти си, бе! Съм аз, бе! Да, аз съм. О, боже! Майко! Щото си! През кой век се продава първите модни опица? Десятката, бате! Той се актира, той с про гейминг. Знаеш сега докъде ще дойда? Ако знаеш, ще дойда до базата и ще елиминирам. Да, видим. И гледай всяко ще се случи. Мария има най-малко точки, Ама ще елиминирам първо ние и после да добиме ще идва. Мария... Тя има доста до базата, че между другото. За Сега... битка. Сега да видим кой атакува първи. Битка. Искам аз да атакувам палико. Ти атакуваш палико. Мама, флаг. Следва слона. Тука. Бягай без. Може атакуваш.
Мене ли, бе? Да. Сега ще видиш. Как се нарича зеления пигмент в растенията? Любимият ти предмет не знаеш. Чакай, че се обърках. Ма объркам се, ти просто не знаеш. Ще елиминираме този доктор. Да видим. Сега. Къде си се извърши проверка? Тук не мога. Ама ти да тъй българ. Аз щях да дам нещо друго. Колко октави има традиционното пиано? О, ти много лесно! Аз това делам. Много... Уй, баси прото! Да, ще пише футболист. Да? Да знаеш, че Мария е една от най-хубавите български граждани. Да бъдеш. Нищо ще ходи, ма глуповата. Батя завадя. Да, бе. Мама му грозна. Сега ще ме изнасили. Да, вярно. Смятам отново да те пръсна сега тебе само. Да, мама му. Пак само. Сега гледането завладя. Какъв е? Майко, география. География. Климат, не климатичен пояс. Как се нарича? Майко, миличко. Абе, хора, първия му клип е хора за стаи. О, не. Малчката бих. Виж колко съм умен. Пръснах ви и двамата ви пръснах. Това няма го кача. Да, бе. Няма, качваш всичко. Чакай сега. Кой ти казва, че няма го качвам? Чакайте сега. Натискаш тук. Той беше хора, вижте сега. Чакайте да видим класацията. Вижте кой на номер 1. Тъй сега. Хайде, чао хора, той ще бъде от мене. Ай, чао. Чао и от мене. И натискаш квадрата. Чао.